акумулатор. 140 лева за фарове, втора употреба, трябваше да ги преправиш, да ги сложиш. Да. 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 Въпреки всички тези разходи, обаче, колата... Брат, искаш да ми кажеш, че на този маняк колата му е излязъл до тука на груби сметки около 8500 лева, ли, брат? Пич, за 8500 лева, ако имаше малко акъл, можеш да вземеш чисто нова кола, бате, и да не се налага да изменеш половината работа. Защото аз като гледам гумата колко е изядена и тази предната, щях да я коментирам още като почна видеото, а те всъщност и задната гума е изядена. А той е сменил гумите! Чакай! Виждате ли гумите отстрани как са изядени? Цялата му задна гума как се вижда, че е изядена, и тук цялата му предна гума, която се вижда, че е изядена. Той е сменил гумите. Само че са забравили да му кажат, че явно, когато колата влиза с висока скорост в завоите, има някакъв проблем по окачването и той може би му еде гумите отвътре. Я да видим. А, може би не, бе, братле. Може би не. Това кинеф е 700 паунда в UK. Само искам да ти кажа, че когато братовчет ми се премести да работи в Испания, когато още бях много малък, си купи кола за 200 евро. И знаете ли каква беше колата? Колите, които тук всички карат, им са кефят. Opel Astra. Не. Какъв Opel? Opel... Какво беше, бе? Много им са кефиха тук на всичките. Не Зафира, брат. Тези Зафирите не са ли по-нови модели? Имаш един голям Opel Star, 200 евро струваше, брат, от 200 евро, и колата беше пълен кенев, да. Но тук аз чух, че колата му струва 0 лева, а сега ще чуем всъщност Vectra, Opel Vectra. Ей така, Opel Vectra за 200 евро, брато. Нека пак да чуем все пак, че момчето... Никой не знае колко са верни, никой не знае. Все пак това е десен волан кола с забележки. Разбира се, това е нормално, да. Разбирам го това и се подкрепям за това нещо. Купил си кола, кефе са мега много, но сега си платил 4800 лева, 1300 лева, 230 лева, 140 лева. Които трябваше да преправям и да ги слагам на колата, за да мога да я регистрирам в... Към 7000 лева му е излязла. Все пак имаме да слагаме регистрации и други работи, да кажем, че му е излязла 7000 лева колата до тук. Обаче колата накрая ми струваше буквално 0 лева. Разбрахте ли сега? Когато става въпрос за купуване на нова кола, повечето хора работят и спестяват пари с години, за да се сменят автомобила. В моят случай обаче, през 2019 година, когато все още бях в Малта, имах късмета да започна да се интересувам от инвестиране. И тъй като съм финансов минималист, още тогава имах спестени пари, за да си отворя сметка в брокерът eToro, за който може да намерите линк, ако искате това в описанието. Задължително. Поредната пирамида, за да ти дам 3 лея. Други акции, между другото акции на Тесла, които... Купил си акции на Тесла и редица други акции, но той е минималист. Финансов минималист е, но си е купил акции на Тесла. Хората си купуват акции, които струват по 1-2 доларчета. Пича си купува акции за 600 долара, но не казва колко е купил, нали? Защото накрая ще се окаже, че всъщност маняка е мултимилиардер, братле. Защото колата, която всъщност до тук е излязла над 7000 лева, други разходи, разбира се, има по нея, които той не е съобщил все още, но спокойно, колата има забележки, тя му е безплатна, защото той е финансов минималист и той всъщност тези пари ги е дал, но колата му всъщност е излязла безплатно, брато. В смисъл, разбирате ли ме? Ето тези нови гащи, момчета, може да ви изглеждат хубави и нови, и все още да не съм ги слагал и да миришат на ново, но тези гащи на мене ми излязаха безплатно. Да, ето един нов телефон, най-новия Samsung. Кой е? S21, 5 гигабайта, 32 гигабайта памет, 16 гигабайта RAM. Този телефон, той това, че струва някакви пари на пазара, няма никакво значение, защото на мен ми излезе безплатно, бе, брато. Аз защо нямам YouTube канал да ви показвам безплатни неща, бе, пичага? Ко ти има, бе? Ей го стария ми телефон. Струваш 1800 лева, най-новия модел на Samsung, без никакви забележки. Той ми излезе напълно безплатно, брат. Щото реших да се прибирам в България и нямах телефон и баща ми подари този телефон. Безплатният телефон! Пич, ще те опикая целя. Ей, бай, дебила ти. Продадох твърде рано, както много от вас, които следят канала, знаете.
най-глупавата грешка, която съм правил, но покрай всичко това... Защото е финансов минималист. Затова той е купил акции на Тойота, на всякакви маняци, купил е акции на всичко, купил е акции. За тая метла тук така е купил акции, брато, той ми е продал метлата, с която мога да си мета терасата. Обаче като всички хора ги е продал рано, защото той не е човек, на който да му трябват пари да живее. Ако пич, ти вадиш 300, значи нека да кажем, че ако някой като него вади 300 лева на месец от YouTube, значи повече пари не му трябват. Което значи, че тези акции можеше все още да са там. Само че нещо е станало и се е наложило да продаде акциите, братле. Какво ли може да стане с човек, който живее в апартамента на майка си, каза, че не плаща наем, каза, че баба му и дядо му дават месо, орехи, компоти и всякакви други глупости. Каза също така, че имат повече от един апартамент, което значи, че майка му може да дава апартаменти под наем, което значи, че пича не знам на колко години е. Иска да прави YouTube канал и всичко окей, но факта, че майка му и баща му най-вероятно му дават пари, освен че живее в тяхните апартаменти и баба му и дядо му го хранят, за да може той да живее с 300 лева. Чакай да чуем. Инвестирам и 1000 евро в биткоин, което за онова време 1000 евро си беше много. Много пари, братле. Онова време. За преди 20 години. Преди 2 години. Преди 2 години 1000 евро са били ужасно много за биткоин, брат. Аз не мога да разбера Яковски. Ти ако ти беше дошъл на акъла преди 2 години, братле, да инвестираш 1000 евро, сега с тази четка, щеш маняк да метеш пари по пода. Защото 1000 евро са много. Сега в момента тук пари, брато. Щях да избутам бали с пари. Чай, че пречат много тези $1000 тук в хола ми, брато. Добре, момчета, направихме тук едно местенце, да можем да издърпаме стола и да седнем. Тогава за 1000 евро си купуваше повече от 1/5 от биткоин. 1/5 биткоин се е купувал 2019 година, за 1000 евро се е купувал 1/5 биткоин. Маляк. Чуваш ли? И дори доскоро все още притежавах 1/5 от криптовалутата, когато цената му задмина шокиращите $30,000. Не може да бъде, брат. Биткоин започна да 1/5. голяма порция Да. от моето портфолио, тъй като цената му продължаваше да се покачва. Реших, че е време да започна да... Значи купил го е за $1000 и цената му е станала прекалено голяма порция от неговото портфолио. Само да обясним набързо, защо този маняк е пълен дебил и никога никой, освен да му даде прадня в лицето, не би трябвало да му обръща внимание на този бълък. Как може да говориш такива неща, бе? Смотано, тъпо, гадно, гнусно нищожество. Как може да обяснява на маняка, че е дал 10... Колко пари дал? Дал 1000 евро за биткоин. Тогава били невероятно много пари биткоините и това била голяма част от неговия... как се изрази? От парите му. Димек, той е дал всичките си пари за един биткоин, не е успял да го дочака и го е продал, за да бъдат голяма част от парите ти. Сега ще ме извиняваш много, обаче в чата Яковски се занимава с биткоин. Яковски не е отишъл да даде 1000 евро за биткоин и после да ги изкара, защото тези 1000 евро му дават. Яковски е отишъл и е вкарал 1000 евро и ги е оставил там. Знаете ли защо? Защото тези 1000 евро са били излишни. На него не му трябват. Това е финансовата инвестиция на господин финансов минималист. Ти си травестит, моето момче. Виж си веждите, брат. Виж са, ти ползваш грим, братле. Какво ти има, бе, брат? Кой ще вземе съвет от тебе, бе, братле? Защото не е разумно да имам толкова много пари. Не е разумно да има толкова много пари, защото момчето е финансов минималист. Той живее с 300 лева на месец, на него пари не му трябват. Ами като не ти трябват, значи на него не му трябват много пари, не му трябват и малко пари, братле. Смисъл, разбираш ли ма? Не му трябват чак толкова много пари. Заради това отишъл и си е купил безплатна кола, която всъщност струва 4800, сменил маслото за 170 лева, нов акумулатор за 230 лева, 1600 лева е дал за не знам си